Здравейте на всички, аз съм Борис Тракия Гейминг и днеска почваме нова поредица, поне аз дем, Borderlands. И тук мога да си върна, както ти клас между Soldier, Hunter, Berserker и Siren или Siren, не съм сигурен. Мисля да тръгна с Soldier, защото комбат трябва да са shotguns, естествено. Hunter, снайпери, револвери, Berserker, много експлозии, не. И Siren или Siren, някакви много не ми допада. Значи, почвам Soldier. Добре. Всяко правим. Довиждане. Добре. Всяко правим. Играта не съм я пробвал, не съм я играл до сега. И ще беше ми за първи път. Какой сте? Какво става, ще не знам. Покажем кръвта да намерим Weapon Display модул. Патрони. Experience. Това е Experience. Друго. Добре, четох, че нещо като RPG. Окей. Space. Добре. Като обикновен FPS шутър. Четох, че е нещо като RPG, FPS, да ми допадна. Всяко, това значи че сейфа, добре. Всяко правя. Че аз го направих. Не съм. Добре, use. Как да се кръсти? Не, добре, Борис. Скоби му ли? Not Russian. Ари бе! Става само с Борис, гледа. Мързи ме. Бе. Ти не моква, браче. Майка ска го гръмна. Естествено, че те следвам. Той мислях и да правя. Какво правя сега? Смоля ги стрелям. Ги стреляме. Уоу! Добре. Няма ги стрелям.
премишката колеба. Бре. Стоп. Аз съм Стефан. Ох. О, не, трябва да се оправи мишката. Трябва да се оправи мишката. Умрали. Абе, ти сме умрали, бе. Прицелва ли се? Не. Не, дед. Точно те. Всеко ти. Received my... Вземай всичко. Бе. Бой, къде? Къде е този? Бре. Ти перформа... урона ми казваш. То още ли има? Улили... Стара. Да, фак! Какво да бия? С някакво да бия! Какво трябва да бия? Вреде! Абе... Покажи се ли! Какво? Абе... Да ви поиграте честно. Добре, изглеждаш. Мислех, че трябва да правиш канал. Добре, спокойно. Всъщност трябва да се оправи мишката. Шанс. Маус. Не, всъщност... Не. Ти поставя. Ти ли си този цигарен? Мършава. Ще се не види. Пара на отворен тук. Мре! Значи... 16 долара. Кой има? Ти ли си? Мрежи гърждано. При кой нормален човек би следвал... Ти нищо, бе. Чакай, бе. Джипси. Ама той... Колко струва ли колко... Джипси ги да... Случай, на своя, бе, малко... Ходи, бътън, пик, добре. Даре, научих. Съко прави. Ама аз всичките... Тук е... добре. Добре, сейфах. What the fake jump? What the... Добре. Той не го очаквах, наистина не го очаквах. Наистина не го очаквах. Абе. Занимавам аз просто си целя тука. Половин час. Сега, че не мога. Чая ги вибира с... Тук има ли нещо за вибиране? Ти какво си? Пари. Ти какво си? Combat Rifle Bullets. Useful? Така нещо. Как буклука има такива работи, не мога да разбера. Кой нормален човек си фърля патроните в буклука? Ух! Взимай. Пари. Да откажа. Още по-скръща, моля го турят. Продължаваме на...
Всъщност ти не стане. А, да! Добре. Ти не мога да се смаля. Туш! Тук някой иска ли умре? Мари, бе. Оу! Level up! Just increase amount of health. Да, ще имам щит. Презаредим. Какво е това? Фу. Това... Уоу! Ще съм махнал ръката. Добре. Ме интересува къде се бе. Искам да проверя къде си. Искам да проверя какво има. Добре. Добре. Каквото е? Миша. Electricity open buildings. Firestone. Firestone. And me doctor Z. Accept. What is this? Става. Само то спира, ако спира да му говори. Е по-добре. Писаме сега RPG. Да има някакъв... Да, ясно. Но няма ли карта? Поми компас, като имам карта. Ма те... Логика. Отиваме напред. Продължаваме. Що заобиколих сега? Buildings... Building номер 3, добре. Значи... Да, не искам да знам какво е правил с това. И не искам да знам какво ще прави с тази брадва. Или май ще знам. Аз мисля да се вървя. Да. Ме разправя ли го приказваш? Enter. Ей, Enter. Скакс. Как се идентификат на... Окей. Escape. Ме ли го приех? Нали? Да. Браво на тебе. Къде изчезна? Ще го взема това. Фул. Так, някак инвентар, нали? Ти ще ми като спедар ще ми кай. Най. Застрелна гумата. Куле ще стане. Улили! Ай, моля се, умре. Бре, тут какво е направи? Ао! Къде? Колко сте, бе? Оп, малко неловко. Кой бяга, бе? Ще мриш ли? Не бих искал, но...
Why don't you look around for something to fix him up? Оле, само да не са... Чакай, стига си викава, бе. Уа! Как скочих? Няма, не мирай. Шъпсхевни. Шъпсхевни? Не. Бързо. Yay! Goodness new, I think. Am I leaking? He seems to be okay. Now is the time to get moving and play your part in the journey. It's at home. Супер, ако отваря врата, честно. Май... Както и да е. Дес... Ууу! Са тя масти. Мани, бе, мани, бе. Ех! Мастия след мастия. Ех, че сте, ма. Те не се бават, обаче. Вземай какво трябва. О! Не си го помисля. Цяла яка игра. Харесва. Добре, значи... Чаквах по-малко, ама... Графиките са супер яки. Ти мога да се кажа. Само ако ме плаща, то съм и то са... Бе, всичко ме плащаш за сега. Познай, ми пари експириенс. Музичката супер радва. Добре. Power Hoppling... Въобще си няма представа. Добре, хубаво, че има карта. Значи наистина си като... RPG, FPS... Второто. Ти не го очаквах. Full tap. I'm sure how many different points. How many different points? Да. Добре. Тут фикс същото, ама... Да е. Кой се тук? О! Тук ще ме напомня за малко Dead Space. Бе, откъде за тя? Абе. Мре. Ще моля. Ще моля, казах. То тук ли зад ме? Мре. Изглежда няма повече. Repaired. Да, значи. Аз гледах едно клипче и там имаш... Ще да ясно. Мисля, още дето ще се... Уоу. Какво направих? Shift Space. Значи сега... Как в... Левия ъгъл отдолу. Имам само кръв, сега ще имам и щит. Нещо второ, да. Щит... щит си. Ами... Не, всъщност... Той му... Той бе. Добре. Това какво е сега? Защо ти... С какво ще ти?
Time is running out. Hearing. Ма къде пише цената? О, да, видях. Shield. Ти колко е? Не, искам да колко пари е. О. Къде пише колко пари струва? Всичките еднакви ли са, бе? Както ще е? Не мога да разбера какво. Ти мисля, че беше? Да. Ейл, има щит. Have a shield, damage meets upon you first be removed from the shield. Да, също. Добре. Експириенс, моля. Интересна игричка. Се продължи, естествено. И мисля, това е този епизод. Естествено ще има доста клипове на това. Добре, ще чакам да се наговорим. Мисля, че ме прекъсна. Оле. Естествено ще има още. Това е борда на 1. И ще има борда на 2. Ако ви хареса, естествено. И ако ви хареса, абонирайте се и харесайте клипчето.